Selma, there is a lot of type of animation. Selma, как решихте да се спрете на този тип анимация? Направи го, защото анимацията дава много възможности. В нея има креативност, няма граници в това, което можеш да направиш. Това е страхотното в този филм. Пренасяш се в света на приказките по един визуален начин. Имате много фенове в България. Ще ги поздравите ли? Как да кажа? Здравей, България! Здравейте, България! Здравейте, България!